Здравейте! Отново сме тук с този кашон от микроволнова. You're welcome! Здравейте, артисти! Аз съм Ива, добре дошли в моя YouTube канал. Аз съм Character Concept артист, който в момента изгражда своето портфолио. А това е втора част на добре познатото ви скетчбук тур видео. Първа част ще ви сложа тук, някъде тук ще ви приложа карта. Ако съдържанието, което правя, ви хареса, моля, абонирайте за канала, ударете камбанката, за да получавате известия, напишете ми коментар, последете ми в другите ми социални мрежи и let's go! Понеже толкова харесахте предното видео и аз така добре се бях зарадвала, че ще си остава кашона в арт-студиото, където той си седи, untouched. Но благодарение на вас трябва да го извада отново. Така че, let's go! След кратко разпределяне на рисунките ми, в предното видео ви показах рисунките ми от 2017 година. Сега ще ви покажа от 2018 година, като това са единствените от 2018 година. Според зависи могат да къвърна up и 2019 година, така че let's go! Така, мисля да започнем с тази черна папка, в която имах един скисник, който буквално беше от тип блокчета, които се късат директно и не могат да седат колкото и да се мъча. Затова просто го сложих тук в тази черна папка. Така, първо имаме начална страница, ако не ми вярвате от коя година е. Имаме ето това крипи момиче. Това тук и това тук. Като може да видите, че е от 2018. Като някак, че е крипи. Тази лилавата беше ето тази. Ето тази лилавата беше много зле, но тая зелената реално много готина. Така, нека продължаваме и отзад директно имаме един скетч на Шон Мендес. Сега, надявам се, че ще го хване камерата. Да, като това трябваше да си е цял портрет, но и въпросът е домързяло на 6 ноември 2018. Така, за следващата рисунка имам дори залепена хартия отгоре. Значи това е много специална рисунка. Сега ще видим за какво става въпрос. Да. Значи това е рисунката, когато излезе новата песен, новия албум на Шон Мендес там 2018 година. И това е рисунката. Honestly, фанала съм горе-долу чара, ама това момиче тук е много крипи и нейният контур е прекалено. Но ми харесва, че има много жълто, много по-различни сенки от това, което по принцип съм ползвала преди това, както ви казах. Много ми харесва, когато се вмъкват различни нюанси и цветове в сенките. Просто мисля, че го прави толкова по-юник и толкова по-живо, защото реално нито един човек не е просто бежев цвят. Знаете какво имам предвид. Така, отзад отново имаме така залепено листче. Тази дори не си я спомням. Като тук почваме вече опитите за портрети. Дали се виждат? Доста окей е. Но просто нещо за мен, аз като направя очите, преди мъж съм готова с портрета. И ако очите не ме кефат на който и да е характер, просто няма да довърши рисунката, забрави. Така, след това съм изхабила цяла страница да рисувам вещи. Това е много зле, което ще ви покажа и не сниквайте пик там отзад. Окей. Това е много зле. Пак на Шон Мендес песен, нали? Какво е това момиче и защо изглежда толкова крипи? Хора, искам да ви зумна лицето. Пропорция, we never heard of her. Просто трябва да има огромни очи и малък носи, огромни джуки и някаква джаулайн, което така до тук. Защо? И защо тази ръка? Защо ръката изглежда така? Не знам, но и не искам да знам защо изглежда така. Просто, не.
Окей, това следващото е сладко и ако сте били в Pinterest, не знам, имаше ли Pinterest тогава? Просто ако сте били в Instagram по това време, идеално знаете кое е това момиче. Да, и ще си призная, много е сладичка и мен много ме кефи и това е напълно правено с розов молив, което намирам за много релаксиращо, да ви кажа е така просто с цветен молив, но тъпото е, че е малко трудно се трие, ако сгрешиш. И ще ви покажа и това отзад, което трябваше да е нещо като мини-серийка, но тази втората стана много зле. Yeah. Окей, защо продължава това да пада? Гот. Така, това следващото е някакъв провален портрет на Шон. Помня, че си беше качила тази снимка на сторито. И аз бях някакво, окей, ще нарисувам. Изглежда ужасно, много не се старах за тази рисунка. Вижте ли как сега е периода, дето става зле. Не знам защо. Но, това е готинко. Това много ма кефи и мисля, че сама си го измислих. Да ви кажа честно, това. Много ме кефи, че е съчетано тип watercolors. Да, мисля, че да, изцяло watercolors. И просто много яко. Трябва да правя повече watercolors, сякаш. Или гуаш, или може би oil painting. Много обожавам. Имам бои хора, имам платна, имам четки. Не мога да се докопам да правя oil painting, но толкова ми харесва. Просто трябва да имам времето да седна и на спокойствие да си смеся цветовете и да си рисувам. Което, както всички знаем, не се случва. Окей, следващото, което ще ви покажа, искам да знам как точно работи врата на това нещо. Окей. Защо това момиче врата е така? Окей, сващам концепцията, че трябва да е някакво deep meaning, половин сърце, тук очите и устата не са толкова зле. Защо главата е така, бе, хора? Все едно съм я откъснала и съм я завъртяла на другата страна. Не, бачка, така. Анатомията girl. No. OMG, тази рисунка е мега яка. Правих прерисуване, сега ако се сещате, имаше една рисунка, ако си гледате това първото видео, имаше една рисунка на едно момиче, де са ми казали, че са им правила редроу. Ето го и редроуа от тогава. И е мега готинка, мен много ме кефи, но просто линиите на лицето са толкова шейки, не знам дали може да видите. Но има нещо много чаровно с това момиче. Не знам цветовете, има жълтишко, има розово, устата е по-готина, тако. Аз виждам подобрението, не и в тая ръка обаче, и няма да пропусна да го изкоментирам. Ето тази ръка. Nope. Така. И от тук насетне мацките ми започнаха да гледат много злобно. Защо започнаха да гледат злобно? Не знам защо започнаха, хора. Защо това момиче гледа така? Вижте колко злобно гледа. Such a mean girl. Защо? Просто вижте така. Аз нямам много силни вежнотятка. Защо? Не мога да рисуваме нормално. Окей, тук с тези очи не знам къде ги прихванах, но това е цяло тяло. Просто вижте главата колко недобре изглежда. Окей, продължаваме с много злобните крипи мацки, брат. Това трябва да е яко, но те вежи и те очи просто натоварват цялата картина. Вижте. Защо гледа така, брат? Защо гледа така? Това е много крипи, човек. Не знам, просто... Да, и това беше. Така, готови сме с тази папка. Слагам и ластичките и преминаваме нататък с следващите фърчащи рисунки, като тук имаме едно ангелче тип
момиче, което е много готино, много ми харесва. Вижте колко по-конфидент се носа линиите. И има такъв... вижда се реално някаква перспектива и нещата как работят и крилата как работят. Като цяло не рисувам почти никога някакви ангели или такива крила, но те крила много ме кефят. Може би трябва да започна. Така, след това някак си затворената версия на онези крипи очи по-добре ми изглеждат. Ето тук. Но това е малко по-аниме стайл. Просто искам да видите краката. Просто прилича на банан, honestly. Пръстите, окей, разбирам, че не искаме да рисуваме пръсти, не обичаме ръце, но какво прави тази ръка? Какво прави тази ръка? Какво прави тя? Просто съществува там. Окей, едната сме скрили отзад, но втората няма как да я скрием отзад. Така, окей, това е сладичко, това са друг тип очи. И е сладичко с пуловерче. Окей, това е яко. Това е тип есенно момиче, нека го кажем. Заради пуловера. Да, кефи ме. То си пише Winter Girl. Така че... Окей, тогава, не знам дали си спомняте, но беше много модерно да си правим Meet the Artist. Такова рисуваш си тип аватара, какво обичаш, какво не харесваш, колко си висок, какво ти има в чантата. Не знам дали се сещате за този тренд, но аз съм го направила даже май дигитално, го бях рисувала или бях се опитала да го нарисувам, като ще го покажа този хартиен вариант. Като тук е много текст и ето тук е котката ми. Текста вероятно е някакъв малумен. Не искате да го четете? Окей. Тук Ива беше решила, че ще може да направи Инктобър. Въпреки, че аз не можех да рисувам толкова добре, че я прави Инктобър. Окей, имаме Rainbow. What the hell? Помня, че е тук това, което е в устата, защото все едно трябва да е като цветовете на дъгата. No. Добре. Ето това всъщност е готинко. Това е някаква тип нимфа, мадама, чийто крак се опитва да живее, чийто ръце и те се опитват да живеят и като цяло по-добре са ръцете, няма да се шеймвам толкова много. Така тук съм опитала да направя тип... Това е basic. Това видиш ли? Това как аз го рисувам. И не знам защо много злобни ви изглеждат тези момичета с тези вежди и с тези очи. Нещо прекалено злобно ми се струва. Окей, това е интересно. Тук съм рисувала малко Betty Boop. Ако не знаете коя е, shame on you. Няма да обяснявам. Опа. Най-добрата рисунка ли е на Betty Boop? Не. Не. Окей, това също е сладичко, но някакси тези крака са прекалено къси, човек. Окей, това е сладко, това е тип Skater Girl. И виждате чокъра, всичко е on point. И окей, не е толкова зле, това няма да го коментирам. Така, тук имаме тип галаксическо момиче. Много ме кефи омбрето в очите, но просто се опитваме да скрием всичко, което не мога да рисуваме и да покажем това, дето уж мога да рисуваме. Не. Имаме първата ми рисунка за 2019 година. Е това момиче. Имаме една тип по-страшна мацка, която е много яка. Идеята много ме кефи. Ето, виждате ли просто да пада? Рисуваме момичета
без почти никакви дрехи, скрием и ръцете и краката и рисуваме до някъде, доколкото ни е кеф. Просто... Окей, тук сме нарисували поне ръце някакви, то ръцете и са колкото главата, но все пак ще си дам този кредит. Това момиче всъщност много ме кефи по някакъв начин. Малко е крипи. Аз ви казвам, не знам какво беше станало с тези очи. Вижте го. Не знам, все едно се опитваме да правим природа. Оу! Не, тая ръка трябва да ви я покажа. Всички да се посмеем от сърце. Вижте, само ръката ще зумна. Какво се случва тук? Това не е окей. Това не е окей. Окей. Не, брат. О, год. Иначе мацката, както всички останали, няма никакви дрехи. И косата е 5 цвята. Съвсем окей. И това е. Това беше човек. Не, просто няма как да ви оставя просто да седите на... Тези рисунки, о, год. Не. Имам един скисник, който съм го запълнила почти целия. Той е като баш скисник, такава малка тетрачица, но той ще е за друго видео. За сега искам да ви покажа портретите, които съм рисувала, които са ми такива on point портрети, понеже от тук нататък, ако не си рисувах в скисника, рисувах картини дигитално, които не са много, които съм успяла да запазя, понеже премествахме от компютъра, изгубиха са някакви файлове и такива неща. Сега ще ви покажа портретите, които са много по-добре и просто ще си кажете вау! Ива реално мога рисува. Да, знам. Така. Нали си спомняхте 2018 година, 2017, 2019, която ви показах преди малко. Окей, също и това съм рисувала тогава. Добре, просто не знам как бачка този прогрес, защото не ме разбирате погрешно, тая мацка не е най-хубавото нещо, което се случва, но виждаме реални някакви познания горе-долу за анатомия. А в предната рисунка от преди малко, джуката е така, очица е така, не знам какво се случва. Тук съм почнала портрет на Кемерън, но съм стигнала само до този етап и съм го зарязала след очите. Така, реално тази рисунка никога не написах дата, защото мислех, че ще я завърша и ще си я окача някъде в стаята, но е на One Direction и съм направила Хари. Не знам, виждали се? Хари и Зейн, като има скица на всички. Надявам се да се вижда, но да, аз бях конвинсната, че това ще го закача в стаята и ще го завърша. Не се случи, но да ви кажа, много съм сърпрайзната, приятно, изглежда добре. Изглежда добре и тази рисунка, вероятно 2018-2019 година, по същото време са не другите грозотини. Как, защо, не знам. При пренасянето тази рисунка се е скъсала. Много тъпо, защото тя не е завършена, но вау, това око изглежда реално на камерата, човек. Окей. Виждате ли ето как се е скъсало? Да, при пренасянето нещо се е случило и се е скъсало. В принцип не беше скъсано. Има скица на носа и на другото око. Но общо взето центъра е това око. Изглежда мега яко и сямията почти се е скъсала, но веждата реално не е довършена изобщо, просто го зарязах. Друг портрет, който така и не завърших, е ето този на Шон. Аз ви казах, че ще има много портрети негови, но не е завършен и знаете ли какво правилно е с едни от най-ефтините моливи, които съществуват. Ако искате тип туториал или нещо от сорта, пишете ми, просто не съм правила портрети от много дълго време, но очудващо изглежда добре. Продължаваме с нещо, което дори не съм му завършила второто око и е било зарязано. Да.
Аз бях много голям портрет гърли, но тази кариера вече отиде down the trash. Просто много ми омръзна да рисувам само портрети и реално инджойвах най-много да правя лицето. А останалото просто все едно се форсвах да го рисувам. Окей, имаме Биби Рекса, чийто портрет така и не се завърши никога. Реално той е готин. Готин е, окей, готин е. Тук се вижда познание за анатомия, кое къде седи и как. Най-трудното при портретите е да се опиташ да го накараш да изглежда реално като човек, който рисуваш. Тук отново имаме едно око, направено само. Е от 2019 скица. Така, имаме едно направено око на Джастин Бибър, дами и господа. Да. И това момиче е мега яко. Май не я показах в предното видео, защото казах, не, аз ще я запазя за това видео. Пак нейното око само готово. Аз ви казвам, просто правя очите и ми омръзва. Имаме отдетно от половин страница, даже не и половин. И... да, това са ми по-ранните портрети. Така може да преминем вече към по-сериозните портрети. Ако се чуете защо портретите са само толкова на брой, отнема страшно много време да нарисуваш един портрет. Отнема страшно много време, страшно много patience и това, което съм правила, тези портрети е просто to be нормален молив, гума, хлебна гума и клечки за уши. Това е единственото нещо, което съм правила тези портрети. Така че това е още едно доказателство, едно напомняне, че не са ви нужни кой знае какви материали, за да създадете хубави рисунки. Почваме с Глори. Глори, съжалявам. Имаш още един портрет, този път по-сполучлив, този го харесвам. Да, но това е от една нейна снимка в Инстаграм. Реално изглежда готино, аз я харесвам тази рисунка, но просто ръката is not giving. Is not giving? Не знам защо. Просто все едно ръката прави с цялото нещо ужасно. Отзад имаме един портрет на Шон Мендес от 2019 година, който помня, че имаше много гледания в TikTok тогава за новата му песен Сеньорита. Защо реших да сложа това цвете тук? Реших, че ще изглежда окей. Ами не изглежда много окей, но просто останалото изглежда супер. Да? Така. Да видим следващото нещо, което ще ви покажа. Те общо взето са горе-долу. Така. Това е от 2018 година. Това е от първия му албум. И да ви кажа, изглежда много добре. Просто е по-такъв меси портрет. Не толкова перфектно тип. Така, като говорим за меси портрет, това е от 2019. Показвам го така по-надолу листа, за да не се отразява, защото ако така ви го покажа, ще отразява прозореца. Така. Много съм excited. Това е от 2018 година. Същата 2018 година, за която говорим. Същата
следващата 2018 година искаш да ми кажеш, че съм направила този портрет. Не знам как този прогрес работи. Окей, така че ако вие сте по пътя на това да усъвършенствате вашите умения по рисуване, не се притеснявайте, просто в един момент знаете как работи анатомията, в другия момент не знаете как работи анатомията. Така, останаха последните ми най-скорошни портрети, които съм рисувала, и последния, който ще ви покажа, най-последния след този, който сега ще ви покажа, е последния портрет, който съм рисувала някога с желание, защото тогава ми омръзна вече да правя такива портрети. Правила съм портрети за клиенти, но да ви кажа емоционално, не можех да ги рисувам повече, не ми харесваше да ги рисувам повече, много ми беше ограничаващо. И да, отнемат страшно много време, като този е предпоследния, който ще ви покажа. И последния портрет, който ще ви покажа днес, последната рисунка, която вероятно сте цъкнали тъмнела заради нея, е тази на BVD-LVD. Ако не го знаете, може да му чекнете аут. Музиката не е за всеки, от сега ще ви предупредя, особено по тип старите му неща от този период, който съм го нарисувала от 2020 година, края на 2020 година. Не е за всеки. Това ми е най-хубавата рисунка. Много си я харесвам. Имам снимки в Инстаграм с нея. Единствената рисунка, с която имам снимки в Инстаграм. Така че на вашето внимание е той. Къде че не изглежда мега реалистично е така от този ъгъл. Може би него специално ще го извада от този джоб. Но просто самия графит се отразява. Да, кажете, че не е застанало така и не ви казва здрасти. Сега ще се опитам, але страх ме просто го държа, наистина ми е една от много специалните рисунки, която съм рисувала 1 месец. Да. Да, това беше последната рисунка, така някакси го показвам до мен, като говоря за него ми е много странно. Както виждате, имала съм реалистична ера, реалистичен арт стил и тогава се стараех възможно най-реалистично да нарисувам абсолютно всичко. Това ми беше просто моето нещо. Всички знаеха, че аз рисувам реалистични портрети, че съм много добра в тях, но да ви кажа, след като направих се едно, си дадох абсолютно цялата любов към правенето на реалистични портрети в този последен портрет и просто да остана и капка желание в мен да рисувам реалистично повече. Просто някакси не го усещам, дори след 4 години по-късно продължавам да не го усещам, но it's okay, нормално е да си променяте стила на рисуване, защото вие се промените като хора, променят ви се интересите. Примерно сега много се интересувам и много интересно да правя различни видове дрехи, различни видове динамични пози. И това е етапа, в който съм в момента, понеже никога като артист не стигате, не намирате точно вашето нещо, защото вие сте човек, вие се променяте и това е нещо, което харесвам сега да рисувам. Може да не е също, което ще харесвам след 10 години да рисувам. И това е напълно окей. И просто friendly reminder, че всички неща се променят и it's okay. Като, да, това беше последната рисунка, така ще я оставя тук. После ще си ги подредя, както виждате, зад мен е огромно мазало. Не знам дали може да видите. Да. Това беше днешното видео, това беше скетчбук тура. За днес
Надявам се видеото да ви хареса. Ако това е така, моля, ударете палец нагоре, абонирайте се за канала, ударете камбанката, напишете ми коментар. Много ви благодаря за подкрепата. Благодаря ви, че сте с мен, че всяко видео се връщате и гледате моите клипове. Моля ви наистина, ако ви харесват видеята ми, ме подкрепете с бутона абониране. Това значи страшно много за мен. Много ви благодаря, че бяхте с мен и тази седмица. Ще се видим следващата седмица в петък в 7 часа. А до тогава ви пожелавам все хубави моменти и щастливи дни. И това беше от мен. Благодаря ви, че бяхте с мен. До следващия петък.